Уважаеми зрители, днес гост на отворената сцена на шоуто на канала е видният националист Болен Лидеров. Не, само секунда, сега ще ви прекъсна. Не Болен, а Доволен Лидеров. От 12 май вече съм Доволен Лидеров и това си го запишете доста добре във вашите там тетрадчици, където си знаете. Доволен Лидеров. Вие от какво пък толкова сте доволен? Аз съм доволен, защото планът Лидеров, за който след малко ще разберете, започва все повече и повече да се изпълнява, но дайте да караме по вашия си сценарий, който вие сте си намислили. Аз нямам сценарий, просто искам да ви задам няколко въпроса. Да, знам, че нямате сценарий, ясно ми е това. Кажете ми няколко думи за националния идеал. Ето, това е един много хубав въпрос. Значи аз разработих нов национален идеал на България, защото стария някакси не мога да го намеря. Някакси, ако вие знаете ли нещо за националния идеал преди 12 май? Не, нали? Не знаете точно така. Затова ще ви кажа, новият национален идеал, който се включва в планът Лидеров, е България на 4 морета. И как на 4 морета? Ние на 3 не можем да се докараме, вие на 4. Откъде ви хрумна? Значи, само ще кажа, че ще дам малко пояснение. Ще бъдат... да не сбъркаме с пръстите, нали, да не ме разберете правилно, ще има 3 морета и 1 океан. Световен. 3 морета и 1 океан? Ма това как ще стане? Ние нямаме нито икономическа, нито военна мощ за инвазия в 3 морета и 1 океан в тия посоки. Ще ми позволите аз да взема думата, просто защото вие не знаете какъв въпрос да ми зададете, така че да разберете малко повече. Не, аз вече ви зададох своя. Вие никакъв въпрос не ми задавате, но аз ще си отговоря така. Значи, планът Лидеров се включва ще протече в 4 етапа. Първият етап ще национализираме всички мръсни производства. Това са Кремиковци, КЦМ-та, топлофикациите. След това, понеже те, разбира се, никой не се е погрижил за тяхната оптимално екологично производство, ще повишим по естествен път емисиите, които се излъчват от тях и ще започне едно бурно топене на полярните шапки. Следите ли ми мисълта? Аз точно така. Нямам думи. По този начин нивото на Световният океан ще се вдигне, водата ще нахлуе в Средиземно море, ще залее Беломорска Тракия и ще залее чак до Беломорска Тракия и Тетибулка, Бяло море, България, южна граница, Бяло море. Това е. Господин Лидеров, това е пълен абсурд. Естествено, че аз не съм очаквал нищо от вас да кажете, това не е пълен абсурд. Малко да мине мисъл в тази глава, да кажете дали пък този човек срещу мен е дошъл в моето студио да каже някакви неща, дали не говори умни неща, но аз от това вас не го очаквам. Ма какво говорите вие? Това е... Сега ще ви кажа какво говоря. Кой ви ги казва тези неща? Откъде ви хрумна? На мен непрекъснато много хора ми ги казват тия неща едновременно. Аз, понеже имам свръхсъзнание и свръхмозък, емисията работи непрекъснато. 24 часа в денонощието. Така че, от тук следва да ви закажа и втория етап, нали? Ама и втория етап ли има? Да, аз казах много добре, ако слушахте, те са 4 етапа, това е втория етап. Изпращаме... Значи първия размразихме шапките, тръгнахме Бяло море, Родопите, така. Радвам се, че ми следите мисълта. Вторият, изпращаме раздрънкана флотилия към Босфора и Дарданелите, кораби пълни с чакъл и цемент. Ясно ли ви е до този момент? До този момент, да. Понеже никой не се погрижи за българско корабостроение, разбира се, тая флотилия потъва и от само себе си, защото е раздрънкана, така че ще задръсти Босфора и Дарданелите, ще ги запечатаме като една нова язовирна стена, като един цанков камък, само че този път ние, разбира се, няма да вземем 1 милион за консултантски, понеже мислим малко повече за благото на България и Черно море ще стане по този начин ще го затворим и сега слушайте внимателно. С секретни гигантски помпи започваме източването на Черно море посока запад. Няма да има газопроводи, няма да има някакви потоци, които са антибългарски, а ще има водопотоци, които ще минават и ще залееме Връшка чука, Кружевец, Нови пазар и така нататък. Цяла бивша Югославия ще се разпадне на малки островчета в Адриатическо море. Много радикално решение по македонския въпрос. Вижте, сега да ви обясня малко на вас. Аз не съм очаквал нищо друго да кажете. Вие отново изпълнявате сценария, който някой ви е платил. Когато някой говори за България, за Милтон България, вие отново казвате, това е радикално, това е крайно, хайде да не го слушаме. Нали така? Господин Лидеров, вие искате да направите от Черно море езеро ли? Не мога да разбера. Аз искам да знам, кой ви плати на вас, за да не ми зададете следващия въпрос, който би трябвало да ми зададете, ако малко слушате.
ще ми зададете сега някакъв въпрос. Кой ви плати на вас? Какъв журналист сте вие? Кой ви плати? Кой ви плати, искам да питам. Кой ви плати? Аз съм дошъл в вашето студио, вие не ми задавате въпрос, който трябва да ми зададете. Само вашите въпроси ми задавате. Платете ми, аз ще ви задам въпроса, който искате да ви задам. На вас и на вашата телевизия няма да плата, аз ще кажа за третия етап. Четвъртия. Не, това е третия етап, ако мислите малко мисълта. Черно море ще го изпомпаме, докато бреговата ивица стигне до 100 километра от Одеса. По този начин виждате, че територията на България ще се увеличи и ще станем директни съседи с руснаците. Все пак, за доброто на нашата родина, няма да тази малка ивичка между Одеса и България, няма да я изпомпаме, за да не станем 16-та република или за Дунайска губерния. Разбира се, това може да стане, но не и преди да построим АЕЦ Белене. Да, много интересно. Изключително воднисто и много интересно. Кажете ми, на север какво правим? Със северната граница? Точно така, но както се казват, както другите, как да кажа, статисти, които идват във вашето предаване, какво казват? Благодаря за зададения въпрос. Нали това казват? Благодаря и аз за зададения ви въпрос за северната граница. Нали видяхте сега, че никой не ме е купил. Точно така, никой не ви е купил, нали? Вие не сте купили, вие не сте против плана Лидеров, вие не сте против Доволен Лидеров, аз това го знам много добре. Сега, ако обича, аз говоря. Изпращаме още една, това е четвърти етап, изпращаме още една раздрънкана флотилия по Дунава с цимент и чакъл. Само че това път... изпратихме вече. Не, това беше, ако мислите мисълта, това беше втория етап. Сега четвърти. Добре. Изпращаме на север към Будапеща. Така. На северо-запад, пардон. Изпращаме на запад към Будапеща, където ще помолим там да потънат флотилиите, да направим един нов цанков камък. Там ще се още един цанков камък. Точно така, разбира се. България е модерно да има цанков камък. Там ще се получи разлив на реката, който ще тръгне по гънките на местността и ще отклоним течението на Дунава чак на север. По този начин в териториите на България ще влезат Карпатите, Полша и България опира на Северния ледовит океан. Аз просто не мога да разбера. Вие сте гениално прост или сте просто гениален? Сега това искам да ви кажа, че вие отново в момента, сега ако сте журналист на място, или трябва да си подадете оставката, или да се извините на българския народ за тези думи, които казахте. Извинете се на българския народ. Извинете се на българския народ, че убихте българския народ. Не, извинете се на българския народ, че убихте българския народ. Защото съм обидил българския народ? Защото вие и сте, които 8 години и преди това още 20 години работят против България, тези, които не зачитат Доволен Лидеров, тези, които мислят, че той е някакъв там в Мимаса. Господин Лидеров, хората дрънкат пари, хората дрънкат оръжие, а вие само дрънкате. От такива като вас искам да ви кажа, господите, имунната ми система херпес ми излезе, разбирате ли? Само, че ето такива като вас са херпес на българския народ и аз няма да търпя такива повече. Няма да търпя в България.